И така, добре, не качваха шибани факни видеа в този канал само за около 3-4 дена и повече от вас вече започнаха да откачат, предполагам. Някои от вас си помисли, че съм абаннал този канал за винаги, сме започнал да правя само хорор истории и съм влязъл в Mr. Nightmare Style, но не е спокойно, никога няма да се откажа от този канал, нали, абсолютно никога. Но както и да е, все пак днес ще си говорим за отново за CR7 и факта, че както може би знаете, той се присъедини към клубът от Саудитска Арабия, именно Алнасър, Алнасар, Алнасрал се, не знам... Не знам, що за шибано факано име е това. И да, предполагам, повече от вас са шокирани от изборът на CR7. Но хей, нека бъдем честни, всички знахме, че рано или късно ще се стигне до това. Така да е, кой велик футболист не е завършил своята велика кариера по този начин. Смисъл, това го препуши всеки велик футболист. Рано или късно те вече не стават годни за великият световният футбол и да цъкат в най-големите и успешни клубове в света и... Просто решават, че няма да е зле, ако натрупат още малко богатство, още малко кинти и цъкат в някой отбор в Америка или пък в Япония или пък в Саудитска Арабия, нали? Да, и това стана модерно през последните няколко години. Така че не се не мога да вини Роналдо за това смисъл. Предполагам това е било повече като бизнес решение, отколкото клубно решение или пък футболно решение или пък нещо подобно. Така да е, нека си го признаем, през около последните 10-20 години футболът е станал повече бизнес, за жалост, колкото всъщност спорт. И по-голямата част от тези футболисти изкарват повече за ден, отколкото някои от нашите изкарат за цял живот. И предполагам, Роналдо просто реши да се подсигури още малко за своето бъдеще, понеже нека бъдем честни, Меси, Роналдо и така нататък. Тези пичове няма да играят за винаги, както на всеки от нас би ни се искало. Така че да, не мога да виня Роналдо особено за неговото решение. Да, със сигурност беше малко странно, имайки с прави, че преди години казваше, че Шави не е от значение, понеже цъка в Катар или там, където последно беше цъкал, но все пак сега и той е в, и той е в подобен клуб, така че ха-ха, колко забавно, кой сме сега, нали? Разбира се, неговото решение да отиде в Саудитска Арабия. Много хора веднага започнаха да казват, че съперничеството между него и Меси най-накрая приключило с победител, а разбира се Меси. И предполагам, може би до някъде тези хора са прави, понеже докато Меси печели световния титул с Аржентина, Роналдо пък си подсигуряваше неговото преместване в този клуб в Саудитска Арабия. И да, със сигурност тук контрастът е доста голям. Но нека бъдам честен, ако не съм отдреме, смисъл това, че Роналдо сега цъка в този отбор не означава, че е по-слаб от Меси или нещо подобно. И двамата са много добри играчи, и двамата са постигнали супер много в своите кариери, респективли. Така че не мога да разбера защо вече толкова много време хората продължават да ги сравняват по статистики, по голова и по спечелени златни топки. Така да е, пичове, вие осъзнавате, че и Меси и Роналдо са печели следователно по 7 и по 5 златни топки, ако разбира се не се лъжа. И има някои играчи, които се мечтават да спечелят дори една от тези награди, в смисъл една златна топка. Някои от най-великите играчи в историята на футбол не са печели и една златна топка. Играчи като Андрес Иниеста, Тиери Анри, Франк Рибери, Ариан Робен, мога да продължам цял ден. Меси и Роналдо имат по 7 и по 5, така да е. Това е супер много. Допреди, ако не се лъжа, може би единственият футболист, който е печелил близо до техният брой златни топки е бил, ако не се лъжа, Ван Бастен, който мисля, че имаше около 3 или пък нещо подобно, но той за жал се отказа на много ранна възраст. Като цяло тези двамата вече доминират футбол в продължение на може би около почти 20 години и... Мога да ги разбера, ако през последните години не са това, което бяха в миналото, нали, това напълно разбираемо. Те са хора в крайна сметка и предполагам футболът за тях вече не очаква толкова голямо значение. Така да, двамата вече се доказали супер много през годините и лично мен не ме интересува, нали, кой е по-добър от тях или пък какво решение ще вземат за бъдещето. Поне според мен те вече са... доказвали това, което има да доказват. Поне според мен те вече са написали своите имена с златни букви.
в историята на световния футбол, така че не мога да разбера защо са ни нужни тези сравнения, защо непрекъсно трябва да сравняваме и двамата. Мен, ако лично питате кой е по-добър от двамата и кой харесвам повече, окей, добре, по-скоро кой харесвам повече, понеже наистина не мога да кажа кой е по-добър от двамата, но аз харесвам повече Меси, окей, това е мое решение, това е мое мнение, ако вие харесвате Роналдо, аз нямам абсолютно никакъв проблем с това, поне според мен и двамата са велики играчи, постигнали супер, но както вече може би казвам за около 500 път в това видео. Но Роналдо поне според мен не трябва да бъде подценяван или пък хейтван за това, че е взел това решение. Все пак това е негово лично решение. А Юнайтед не го искаха и следователно той направи това, което трябваше да направи. Все пак обаче няма как да не кажа, че съм меко казан изненадан от факта, че някои другите топкове от Европа не го искаха. Поне според мен нямаше да бъде лоша идея, ако той просто се беше върнал в Спортинг, нали, да завърши своята кариера в Спортинг. Напълно съм убеден, че ако бъде феновете нямаха да имат абсолютно нищо против това, имайки с първи, че реално там започва неговата невероятна кариера. Но да, като цяло това, което мога да кажа тази тема, просто трябваше да направя някакво видео, понеже каналът ми замираше. Ако това видео ви харесало и ако съгласи с това, което имах да кажа, може да се абонирате. Разбира се, че сите нова година, понеже вече 2023 година. Никога няма да спода качвам тук, бъде сигурен в това, ще го казвам всяко видео, ако се налага. И също така, ако сте може да се абонирате и за мой втори канал, Мистер Спуки. Между другото, там нещата видят много добре, за което съм много благодарен. Наистина, пишва много ви бърза сапорта, който ми давахте през последната година, а даже и сега, наистина, много съм благодарен. Ще продължа да качвам супер много видеа и да, цял това е крат. Аз бях Николай Панчев и... Чао!